За какво си мисли баба Веселка според вас? Сега ще ви кажа няколко възможни отговора. За дядо Божил, комшията от горния етаж. За пачки-постотачки. За нов компютър. За Фики. О, Фики, Фики! Шата с хрускам. За топла бабена чорбица. За рап дует с Криско. Штракам си с пръсти, штракам си с пръсти, штракам си с пръсти, просто ей така. Штракам и танцувам, штракам и танцувам, штракам и танцувам, добре ми е така. Христо Стоичков.